Е, дръпни си, ко да се дръпне? Да се дръпне. За други защо не идите да друга продава? Да се извършват процесуално следствени действия от дръпници от адреса. От адреса, ко да се дръпне? Рано сутринта полиция влезе в къщата на Красимир Сергеев в бургаския квартал Победа. В дома му са открити дебетни карти, злато и списъци с лични данни. Баща му отрича да се занимава с лихварство. В момента мъжът е в Англия, където работи. С лихварство не знам дали е верно, дали не е верно. Аз не мога да го кажа, защото и аз бях вънка. Скоро се върнах. Не знам за какви списъци говорите. Те работи не ги... Занимава ли се с купуване на гласове за избори? Не. Това нещо не. Намерили са пари, дебитни карти, злато? А е злато не ни ти. С труд печели жената, с труд взима злато. Вие само знаете да формирате. Искате формация. Какво работи, какво работи? Какво са честен, тук Англия работи. Оттам са парите, от Англия, да, така? Да, от Англия са парите, всичко. Малко след началото на обиска от къщата бяха изведени с белезници двете дъщери на Красимир. После и сина му. Стигна се до напрежение в квартала. Как може непълнолетни лица да се издържат с белезници? Специализирана полиция, това убийство ли? Това не е закона на България. 11-ти клас, колко годишна може да бъде? 16-17 годишна да е, не е много. Как може такова нещо? Какво са направили толкова тези хора? Значи човек, когато има 2 лева, трябва да се да... Така ли трябва да бъде? Какво да правим в краищата? Да отиваме да ровим казани, така ли трябва да се живее тук в Бургас? Специализирана полицейска операция се провежда и в русенския квартал Дружба 2, където бе изграден контролно-пропускателен пункт. Проверяват се автомобили и водачите им. Операцията е насочена към противодействие на битовата престъпност. Действията на силите на реда продължават и в други райони на града. През последните дни специализирани акции имаше в София, Симеоновград, Пазарджик и Дупница. За новините ОНР, Стиляна Георгиева.